Здравейте на всички, аз съм Бега Мастер и добре шли на ново видео на Train to Love Challenge. Знам от много време не е имал видео, но сега ми се изяви възможност и веднага направих. Първият ми клип се провали, понеже беше на игра, но сега ще направя Train to Love Challenge, така че нека да започнем. За малко. Добре, като знаеш, че ще го фелнеш, за какво го правиш? Ако това е смешно, аз трябва съм трамвай. Това по хич не беше смешно. I'm ready. Whoa. Oh, Baby? You baby. Какво пада? Какво ви казах? are you okay? Not your body, your feet. What? Are you okay? Оу, той ще падне. Тоест, тая ще падне. Come on, Meme. Удря си главата. Удря си главата. Добре. По-добре беше. Отколкото си удари главата на това твърдото нещо. О, и сега главата. Не. Добре, почти. Браво. Обаче прокориста. Добре, сега се справим добре, и тя са много смешни, но все пак е Train to Love Challenge. 27, т.е. това е номер 27 от поредицата на този човек, но това е моят първи клип. Сега той си заклещва кръка по средата, нали? Почти. Всъщност, да, направи го. О, когато кучетата блъсне. Okay, where? Окей, ще се върна след малко. Окей, нека се върнем тук. Да, ще се израси на желязото. Не. Добре. Окей. Падаш. Нормално, не се очудвам. Това не беше смешно. И аз съм така.
какво с Бога правиш? С живота си. Ау! Окей. Oh my God! All right, we're having fun. All right, go for it. Talking. Oh, it's this! Oh, Той да не е паднал в коприва, ужас. Мале, той май падна в коприва. Ужас. Както и да е. То ще си умре. Умираш, братле. Вой, каква глава му вкара. Jump off the wall, Sage. Whoa! Ами добре хора, ще се върна след малко. Опа. Без да искам казах нещо и Мобизе не беше спрял на пауза. Исках да кажа, че незнайно как точно този клип съм оцелил, на който Heaven Bull е направил Try to Laugh Challenge преди 1-2 години. Не съм сигурен, но както да е, нека да продължаваме. Fucking hell! How to scare your mom. Hey, Ma. Hey, Cass. Дайте да се разцепим. Ох, някой. Has anybody ever tell you you look like Beyonce? Nah, they usually tell me I look like Shalissa. Who the fuck is that? Me, nigga. Окей. Сега парката. Точно така се прави. Beats. It's your birthday, so I know you want to laugh. Birthday, girl, you know. Used to dream of outer space, but now they're laughing at the face, saying, wake up, you need to make money. I'm in my mom's car. Брум. Get out of my car. Това го схванах, между другото. Това те изпрасеното в YouTube. Lazy motherfucker. Investigate Will again. Yes, bitch, yes! Quiet? No, bitch, no. Man, I'm gonna ask you to leave. Okay. A red dress on tonight, dancing in the dark in the moonlight. I want to suck a dick. Lena. What the f... Как ти да? Та ще удари главнята. Кафата в стената. Между другото, очаквайте анбоксинг много скоро. Ще видите един анбоксинг.
chilling in the hot tub, 5 feet apart, cause they're not gay. Добре. Това Two birds chilling in the hot tub, 5 feet apart, cause they're not gay. She's fanatical. What you doing? I'm a little bit. Like this. Hey man, can I have some beer? Dude, I just want a beer. Dude, I just want a beer, man! Добре, вижда се как това неговата ръка. Сигурно някой негов приятел го е накарал да си сложи така ръката. Когато видиш жена да дава. Hello? Hello? I can't fucking breath! Ethan, my Rice Krispies are tiny. Man, they're excited. Ами добре хора, не се разсмях както видяхте. Буквално не са ми смешни. Смея се, но не винаги, така че надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате с камбанка, за да получате известие всяко мое видео. Коментирайте, споделяйте с приятели за още и довиждане!